Здравейте, аз съм Агуфри и днес ще имам в един нов сервер на LARP Survival. Така, сега ще ви покажа. Пишете LARP Survival. Ще напиша IP-то в дескрипцията. Така. Тук е на къщата на някой манек. Къща манек. Както и да е. Това е един мой приятел, дет живеем заедно. Това е нашата къщичка. Не мога удари. Да, не върна, скайп забравих. Ето това е колонъра. Казвам му да каже здрасти. Само те накараха да щупят бутона. Както и да е, така. Това е LARP Survival, тук се правите къщи и... Добре. И оцелявате. Когато имате гриф, трябва да кажете на админ, на колонер или на оунера, някой с ранг по-висок. И той ще разбере кой е грифъра и ще го баннат и ще ви поправи къщата и всичко, което е нанесени щети. Не се заблуждайте от това. Виждате този лабоди долу на 7. Има билдър, не е билдър, просто така се казват всички. Има такъв ранг. Това беше от мен, довиждане.